Здравейте, колеги! В това видео искам да ви покажа една нова функционалност. Новата функционалност е свързана с това да се приспадат примерно дадени плащания, отстъпки или други суми от издаден документ. Сега ще ви покажа какво имам предвид. Тук ако покажа един пример, да речем ето този най-горния ред, в който имаме Иван Иванов, който има някакъв хотел в Дъблин за продажната цена от 250 евро. Да речем, че клиента има някаква отстъпка или пък си е предплатил преди време някаква сума, която искате да приспаднете от ново създадения документ. Сега ще симулирам подобно нещо. Значи преди да издам документа с този специален случай, ще си дублирам реда и в новия ред, който е идентичен естествено на първия, ще отбележа от тази цена 250 евро, че правя 50%, да речем отстъпка или авансово плащане по дадения документ. Ето промених продажната цена. Съответно, тук ще напиша същата. Това са вече отделни сметки за печалбата, но да речем, че сега е същата нетна и продажна цена. И всъщност искам да прихвана 50 евро, да направя намаление за дадената резервация. В този случай, ето тук в Service Print Text, мога да напиша и намаление по, примерно, ваучер 1, 2, 3. Да речем, това е само един пример. Вие вече може да си пригодите функционалността за конкретната ситуация, в която искате да го използвате. Запазвам този ред. Виждате, тук се появи едно арче, червено, което означава, че реда е с минусова стойност. И сега новата функционалност ми позволява да маркирам двата реда, т.е. с положителна и т.е. с отрицателна. Ето тук мога да ги видя в продажната цена 250 минус 50 и съответно да издам един документ. Стандартно документа си избирам формата, в която искам да го издам. И ето виждате, издавам документа 1950 и за двата реда. Нека да погледнем сега как изглежда този документ. Зареждам го. Тук ще увелича малко. И какво виждаме? Виждаме хотела, който всъщност фактурирах. Една нощувка, 250 евро. И съответно това, което направих допълнителния ред, Иван Иванов, отново същите детайли, само че намаление по ваучер 1, 2, 3, това, което записах в Service Print текста, минус 50 евро, съответно стоеностите в левове. И вместо клиента да трябва да заплати 250 евро, съответно документа вече е на стоеност 200 евро или левовата равностойност. И по този начин може в един документ да се комбинират вече положителни с отрицателни, като стойността би трябвало да е по-голяма или равна на 0. Ако цялата стойност на документа е отрицателна, вече това би било някакво кредитно и влизаме в друг пример. Но като цяло тук може до минус 250 евро да прихванеме и фактурата да е нулева, такава каквато примерно издават хотели. Виждали сте подобни документи. Така че цялата функционалност представлява всъщност, когато е на един и същи клиент, една и съща фактура, един и същи документ, може да се комбинират положителя с отрицателен знак на документите, стига общия сбор на всички услуги да е по-голям или равно на 0. Така че това е новата функционалност. Надявам се да ви е полезна.